два решителни мача остават за Монтана до края на календарната 2017 година. Един е сега в Хърватия. Не, той реално мача в Хърватия е с, нали, така голямо значение. Отиваме да гоним победа. Мача с Добровник е дали ще влезем като трети или четвърти в класирането в Суперлигата, но резултата, който ще се брои за след нова година, е мача с Хърватска с Добровник. Мача няма да се брои. Единствено има за значение за подреждането, за класирането, с кой кога ще играем. Реда на мачовете, с кой кога ще срещнем след нова година. Това е с Добровник. Така че изключително важен матч с Медвещак в четвъртък вечерта. Пътуваме днес вечерта и се надявам да отидем да играем както трябва, да го спечелим. Здрави ли са всички момичета? Да, здрави са. Тренирахме нормално. Ден повече за тренировка. Успяхме тук лесно да стигнем до 22 точки преди нас, въпреки че матча завърши, ако ми се лъжа, 14 или 12 за нас. Успяхме леко. Надявам се така да играем там, да успеем да ги причупим, да успеем да победим. Каква е причината да се направи такива промени? Матча да си стегли от сега за четвъртък? Следващия ни матч пък най-вероятно ще сега и във вторник? Не, значи матчовите са дадени. Основно е казано, че е желателно да се играят в сряда. Като не е проблем да бъдат преместени във вторник или в четвъртък. Някои отбори, като Будущност, Подгорица и Целя, си ги местят в четвъртък, за да могат да ги предават там националната им телевизия, където интерес към женски баскетбол доста е голям. Не знам сега каква е причината в Хърватска. Основният проблем, който в тези държави, е с залите. Там залите са адски заети, въпреки че са много на брой. Освен двата основни спорта, които ние тук си знаем, че имаме баскетбол и волейбол, там има и хандбал. Мъже и жени, баскетбол, мъже и жени, волейбол, мъже и жени, то всички възрастови групи. Залите там са заети от 6 сутринта до 12 през нощта. И предполагам, че заетостта на залата, може би някакво друго събитие има в сряда, и затова матчът е изместен за четвъртък. Тези момичета на Медвещак в събота имат много важен матч за първенство също. Така че в правата са си, а просто Добровник помолиха да преместим матча за вторник. Им било по-удобно на тях. Също така е по-удобно за организацията на международния матч за волейбол, който е в четвъртък. Залата там има изисквания. Израел идват, знаете, тук служби, работи, ще бъде чудо 2 дена в града. Така че по-удобно и за волейбол беше пък нашия мач да бъде изместен във вторник, затова са тези промени. 4 мача до края, 2 за атлетическата лига, 2 за първенството. Възможно ли Монтана да спечели 4 победи? Да, възможно. И аз дори им казах на момичетата след загубата от Партизан, че реално ние имаме потенциал, имаме 10 мача до края на годината в Адриатическа лига и може би 20 мача в България. И им казах, че ние имаме потенциал да спечелим абсолютно всичко. До сега ние имаме 3 загуби и 3-ти загуби са изцяло... Ние си губим мачовете сами от наши грешки, от наши неправилни отигравания. Окей, имаше момент на надигравания на отбора на Партизан, един играч успя да надиграе, но загубите са си изцяло зависещи от нас. Някои неща, ако се изиграят по малко по-различен начин, и смятам, че имаме успех. И им казах това, че смятам, че нямаме потенциал да спечелим абсолютно всички мачове до края, така че няма да бъде изненада да спечелим всичко до края на годината. Така да влезем с настроение в новата година. Там пък почваме от 10 януари Суперлигата в Адриатическата лига и от 13 почва вече с другите два конкурентни отбора в България, Бероя, Хасково и може би още един отбор, може би Славия ще бъде, или Руски спортив Самоков за българско първенство. Почваме сряда, събота, така доста сериозни мачове. Няма да има леки мачове в българското първенство, както бяха до сега.